Честит рожден ден, госпожо Ангела! Да сте жива и здрава, все толкова усмихната, красива, невероятна учителка. Една от най-добрите книги, по моето мнение. И ви благодаря за вашето търпение и за труд, който полагате, за да подобрите успехите ни в Excel, и в Visual Studio и други неща в часовете по информационно. Честит рожден ден, госпожо Ангелова! Пожелавам ви здраве, щастие, късмет и да продължавате да бъдете все така вдъхновяващ и близък до учениците и учител. Честит рожден ден, госпожо! Пожелавам ви много здраве на първо място, късмет, че сте оцели такъв клас като нас. Надявам се за напред също да са все така послушни, добри и разбиращи. Пожелавам ви много здраве в семейството, много любов и всичко най-хубаво. Честит рожден ден, госпожо! Продължавайте да бъдете този вдъхновяващ учител, който сте, да бъдете толкова мила, разбираща. Пожелавам ви да обиколите всички мечтани за вас дестинации с любимите ви хора и много успех на всичко, с което се заемете. Честит рожден ден, любима наша Диди! Бъдете много здрава, много щастлива, винаги заобиколена от такива готини хора като нас, винаги удовлетворена от всичко, което правите. Благодарим ви изключително много за това, че осмисляте нашето време в тази гимназия, особено последната година. И че ни показвате всъщност, че и вие учителите аджеба сте хора, въпреки че ние си мислим противното. Много любов! Честит рожден ден, госпожо Ангелова, по-известна като Диди. Преди всичко искам да ви пожелая да сте жива, да сте здрава, да сте все така усмихната и готина и свежа и невероятна и забавна и чаровна. У вас, вкъщи, не у вас, вкъщи могате да ви радват все така, все повече, да ви се бъдат все така готини класове като нашия. И послушни, разбира се, защото ние сме много послушни, много готини. И да ви пожелая едно прекрасно прекарване на празника и прекрасни години за напред. Честит рожден ден, госпожо! Пожелавам много късмет, щастие, всичко, което пожелаете да се сбъдне, децата много да ви слушат, точно както нашия клас, най-прекрасния на света, винаги ви е слушал. И просто искам да кажа едно голямо благодаря, че въпреки големите трудности, все пак успяхте да ме научите какво е Excel и Access. И да се намери някое друго момиче, което да я носи кафета до година. Да, и това. Дано намерите кой да ви носи кафе до година, госпожо, че без мен не знам какво ще правите. Честит рожден ден, госпожо! Да сте жива и здрава, много щастлива. Останете си все така силна и независима жена, красива, младолика. Пожелавам ви малките да ви слушат, да станат също толкова прекрасни хора, като сте и вие. Благодарим ви за това, че ни слушвате, че ни помагате както в училище, така и в живота в много различни ситуации. Честит рожден ден, госпожа, да сте жива и здрава, много щастие, много любов и ви благодарим за всичко. Честит рожден ден, госпожо, както може да всички останали. Аз ще ви пожелая най-вече здраве, защото според мен е най-важното. Ще ви пожелая много късмет и любов в семейството и за напред много просперитет на Мега Медиа. Честит рожден ден, госпожа Ангелова! Да сте жива и здрава, много успехи, да ви слушат малките, понеже да ви слушат много често. Благодаря ви за това, че ви подготвяте за матурата и че ви водите по лагери, които са много приятни. Честит рожден ден, госпожо! Бъдете жива и здрава, много успешна, щастлива, да ви слушат малките и никога не смъквайте усмивката от лицето си. Благодаря ви за всички спомени, които направихме заедно, за всички съвети и разговори, които сме имали и за всички асайменти. Въпреки че понякога бяха досадни, те ни направиха по-работливи, по-добри хора и ни изградиха като личности. Продължайте да бъдете пример за добър учител. Здравейте, госпожо! Честит рожден ден! Най-важното първо да сте жива и здрава, щастлива, децата да ме радват. Благодаря много, че ни изтърпяхте, мен особено през годините. Много за напред поколенията да ви слушат, както ние ви слушахме, и много просперитет за Мега Медиа напред. Честит рожден ден, госпожо Ангелова! Да сте жива и здрава, да сте все така всеотдайна и борбена в работата си и да сте все така обошлива. Здравейте, госпожо! Честит рожден ден! Бъдете жива и здрава, много щастлива, много лъчезарна, много обичана и обичаща. Честит рожден ден, госпожо! Пожелавам ви много щастие, здраве и късмет. Нека всяка цел, която си поставите, да изпълните и да имате много верни приятели. Честит рожден ден, да сте жива и здрава, много
Успехи! Добър ден, Тарикат! Днеска е хубав ден. Днеска трябва да хапваш, да пиваш. Добър ден, Тарикат! Добър ден, госпожо Тарикат! След рожден ден пожелавам ви най-вече да сте жива и здрава, понеже в крайна сметка това е най-важното. И освен това ви пожелавам много успехи с Медиа, много да ви слушат най-вече, да успеят да се сплотят както успяхме ние и да си вършат работата качествено. Освен това много искам да ви благодаря за всичко, което правите както за училището, така и за нашото фитнес въце. След рожден ден, пожелавам ви да сте жива и здрава и да продължавате да водите най-яките класове. Честит рожден ден, госпожа Ангелова, пожелавам ви живот, здраве и да преподавате на най-умните ученици. Здравейте, госпожо! Аз съм Ренета и искам да ви честитя рождения ден и да ви кажа, че много ви благодаря за всичко, което правите за нас всеки изминал ден в това училище. Прекрасен човек сте и се надявам всичко да е наред с вас, да сте си жива, здрава, си така прекрасна, усмихната, по-хубави дни в този живот да предстоят за вас и много хубави възможности и прекрасни моменти с любими хора.